Вечерта Еню пи много ракия. Кръчмата му стана някаква продажба и по този случай хората седнаха да се почерпят и пиха до късно. Еню пи заедно с тях. Той бе отворил едно буренце, ланска сливовица, станала жълта и силна като коняк. Дружината бе весела. Тук бе Гаврил с тамбурицата, с вечно намекнатото на плещи палтенце и неговият неразделен приятел Базунекът. Гаврил свири, а Базунекът игра до припадане. Еню се надиграва с него, но ракията беше пресякла краката му и той не можа да издържи. Лицето му бе посиняло, очите му гледаха тъпо и клепките му падаха. По едно време той седна на стола, провиси глава и захърка. Какво не правиха да го разбудят, но той не можеше да отвори очи. Базунекът му пари цигари на книжки на ушите, дърпа го за носа, напразно. Най-после той го разтърси силно, изправи му главата и извика: «Еню, стани бре, стани, дай по чаша, пъщ те сватоса!» Еню обръщи очи, разтричало с ръка и се изправи. «Еню, дай ракийка, байчо, пъщ те оженя за Станка Гърбушката! Тя не е хубава, но е добра, а главно и мот има. Не са ли те най-богати в село? Половин мерата е тяхна. Кой ще наследи това, като умре утре старият? Тя! Друг има ли? Няма!» Еню слушаше с неподвижно отворени очи Базунека и по мъртво пяното му лице бавно мина силата на живота и му върна човешкото изражение. Базунекът, може би на шега, внушаваше на този стръвен за имоти човек една мисъл, която, макар и пиян, го запалише. Еню се освести. Дадоха му чаша ракия, той отказа да пие и не иска повече да им дава. Когато Базунекът почна да го дърпа и да иска още, Еню се разсърди и ги изгони един по един на сила. Вечерта, преди да си легне, той дълго седя на леглото си с подпряна ръце глава, замаян от ракията и от мисълта за имотите на Станка. Тая мисъл не беше ясна. Тя димеше през ракиените пари на мозъка му като пушек, който окаждаше светлите мисли за цвета. Рано на другия ден снаха му Ана отиде да го види. Той пиеше кафе в стаята си. «Брат Ченю, къде си изгуби? Ти съвсем ни забрави!» заговори дружелюбно Иваница. Така се случи, како не можах да дойда. «Много ти се сърдих, братче, и пак ще ти се сърдя. И ако не бях видяла цвета, нямаше да ми мине». Еню погледна очудено и любопитно снаха си и лицето му зароменя. «Видяха вчера на хорото. Какво хубаво хоро имаше, а ти не дойде. Всички се чудеха. Ама цвета, бива си е, хубава мома. Сега за сега тя е най-хубавата в село, пък и по другите села няма като нея». «Хареса е, а?» попита възбуден от похвалите, но все пак сдържано Еню. «Чудо, мома! И как сладко приказва!» И с майки говори. «Да не си ме годила?» «Още не съм, ама съм готова. Само кажи, взимам китката и отивам». «Да не бързаме толкова како. Какво има цвета? Една хубост. Хубост добре». «Хай таз добра», рече очудено Иваница. «Че какво искаш да има? На младост, хубост, какво друго?» «Баща е потънал дълго, бе, деца много. Ще ви паднат на главата да се чудя какво да правя. Дай да имаха имот да донесе нещо, а то...» «Е, хубава работа», очуди се снаха му. «На тия години така да мислиш. Какво е той имота и богатството? Хубостта и добротата турям по-високо. Аз искам да съм богат, да имам чифлик, да се кача на коня, да го обикарям и от единия край да не виждам другия». И в прояснената мисъл на Еню се проснаха широките ниви и ливади на Станкиния баща. Той даже отвори уста да каже на снаха си, но само се усмихна. Хвана го срам. Снаха му, която взе на шега добите на девера си, пак почна да му говори за цвета, да я хвали искрено и да й се радва на хубостта. Тя се пусна в мечти.
как ще се засмее къщата им, като дойде тя, как ще й се радва, как заедно ще ходят на работа. Пък Господ и рожба ще ви даде. Ех, ние си нямахме. То пък на вашите ще се радва. Думите на Иваница увлякоха Еню. Неговите хубави чувства към цвета, повехнали от вчера, отново видяха слънце и цъфнаха. Той помогна на мечтите на снаха си с хубави шеги, с по-добри мисли и думи, оживи се сам и от него се събуди желание да види пак цвета. Той се изправи веднага, почти скочи. Но спомена за първата среща го жегна и той пак седна. Тя ме не ще, рече като на себе си. Как да те не ще, учуди се снаха. Аз вече я срещах на кладенеца. Тя избяга. Еню разправи подробно и неговото обидено сърце преувеличи. Не може да бъде, рече снаха му, като го изслуша с участие. Момичето от вчера прехвръкна. То се е засрамило и оплашило. Вчерашно дете, неопитно. Ти си сприха и лошо си тълкуваш това. Искаш и аз да разбера тая работа. Искам. Тежък камък падна от сърцето нейно. На душата му олекна. Иваница стана съвсем нетърпелива. Тя не можеше да гледа спокойно къщната си работа и все намираше причина да поизлиза до тия долни и селото, като избираше повече цвети на махала. Тя искаше да срещне цвети на майка, минаваше край тях, запитваше децата, които играеха пред вратника, обикаляше край кладенеца под село, дето бе цветината градина и все не можеше да я срещне. Еню също така бе станал нетърпелив. Той оставаше кръчмата и час по час отиваше от дома, дано чуе нещо хубаво от снаха си. Честолюбието му не даваше да пита, но снаха му го разбираше по погледа и се свенуваше, че не може нищо ново да му обади. Най-после тя не се стърпя, ами един ден стана и отиде от цветени. Беше и неловко и се промъкна някак с кришо, да не би хората да вземат да тълкуват и да говорят. Цветната майка се изненада от посещението на Иваница. Тя бе подочула нещо, но бе го взела на шега. Иваница говори весело за това, за това. Тя каза, че минала случайно край тях и рекла да види цвета, че й се много харесала вчера на хорото. Как бих искал да ми стане дърва, рече тя и замълча. Малка ни още момата Иваница. Кой ти мисли за това? Истина, женско чедо, чуждо чедо, но знае ли човек къде ще му бъде късмет? Наш Елю я много харесал. Се за нея ни разправя, се я хвали. Цветината майка се досети, че Иваница нарочно е дошла от тях да поразпитва. И това от една страна е поласка и зарадва, но от друга пък и стана мъчно. Тя не знам защо не харесваше Елю. Едно чувство на страх и необич я обхващаше всякога, когато го видеше. Тая вирната глава, той поглед изпод бежите, тая разпасеност и незачитане на другите, не й се нравеха. Но Елю бе работник и богат. Това беше много. Тя бе се натеглила при своя мъж, който не обичаше работата, пиеше и прахоса всичко, каквото имаше. Дано пък дъщеря и бъде по-честита. Тя е добра, умна, хубава и работна. Нима Господ и нея ще осъди да влачи черен живот и да не знае, що е радост. При тая мисъл, лицето на Цветина майка засия. Тя се зарадва, както от дълго време не беше се радвала. Зарадва се на нови чудни надежди, които накацаха неочаквано по покрива на тяхната бедна къща, като шарени птички. Малка ни е момата, рече още веднъж тя. А то, ваш Еню е добро момче, коя майка няма да даде черото си нему. Ама наша цвета вчера порасте, нека си подсъвти малко на моминско слънце. Това е най-хубавата радост през живота на една жена. Така е, стрин Милчовица, но излезе ли на момака смета, жени е.
това време в къщи влезе Цвета. Тя подсвиркваше весело с уста като момче. В ръце носеше цял сноп морави и бели перуники. Като видя и новата снаха, тя се разпря и смути, после широко и детински се засмя. Сърцето й запърпа в гърдите като подпътъче. Тя поздрави Иваница, ръкува се с нея и не знае какво да й каже. Иваница й наговори ласкаво цял куп похвали, заразпитва я и не снемаше очи от хубавото й лице, заруменяло от детински срам. Дойдох да ви видя, пък съм и нещо като годежарка, рече най-после Иваница. Цвета съвсем си изгуби от срам. Тя погледна майка си и влезе в стаята. Краката се разтреперах от вълнение. Тя помисли, че ще падне и се подпря с глава на стената под иконостаса. Над нея се навеждаше остарялата икона на Божията майка, която стискаше пред гръдките си младенеца и ронеше от чистите си големи очи, едри сълзи. Цвета не знаеше какво става с нея. Закачката на Еню беше засегнала сърцето й и то от тогава живееше с брянови купнежи, увлекателни и сладки. Но в нея нямаше кипнала и зряла любов, която ти дава сили. Цвета беше дете и живота за нея бе още като зелена, огряна от слънцето нива в тихо поле. И като подпираше глава на стената, клепките й безсилно паднаха над очите й и ней се стори, че се надвесва над една бездънна, неизвестна пропаст, пълна със страх и тъмнина. Еню, за когото й беше така приятно да си мисли, и се видя чужд и страшен. Той идеше към нея като ловец, и тя като малка безпомощна птичка искаше да се скрие някъде, ала пред нея стоеше тая бездънна пропаст и никъде нямаше притулно място. Отведнъж тя чу гласа на майка си. Цвето, Цвето! Цвета се изправи. Огледа се наоколо, вдигна глава към Божията майка, прекръсти се неволно и тръгна към вратата, невесела и слава. Иваница се погледна изпитателно. Цвета бе пак хубава, но изглеждаше на Цвете минало край силен огън. Аз дойдох така да се видим, да си кажем помежду си, не пред хора, а сами да си знаем какво бихме рекли и какво бихме помислили. Еню ми е свой, не мога да го коря, ще го хваля. Пък вие сами разсъдете, заговори Иваница и после рече на Цвета. Той, Цвето, много те харесва, макар че малко ти е сърдит. Защо ще ми е сърдит? Рече за смяна от Цвета. То детински работи са, ама така да го кажем. Не си щяла да говориш с него и си го засрамила пред момите. Кажи му да прощава, какво Иваница. Аз тогава толкова се засрамих и оплаших се. Засмя се Цвета и сърцето ми се освободи. Тъмната пропаст изчезна и тя се гушна в топлото място на своите щастливи мисли. Майка й, която беше унила, като видя как светна лицето на детето й, отново се оживи и рече уж укорно. Пък ти, Цвето, нищо не си ми казал. То не е имало и нищо за казване, мамо. Бате Еньо, нали го знаеш какъв е? Със всички му ми се шегува, пошегува се и с мене. Той, както ми говори, Цвето, не се е пошегувал. От тогава е станал един, не знам какъв. И аз за това дойдох да се поразговори. Добри хора сте и с добро ви разбирам. Дай Боже да ви се порадвам и на двамата. Дай Боже, рече майката. Светината душа в един миг се изля в топла, дълга молитва за Еню и за нея. Но тя не я каза. Тя я поднесе пред Бога мълчаливо и с наведени очи. Дано се ли много здраве на Еню? Попита Иваница. Много здраве, рече Цвета. И като извади една бяла пероника от медника, дето ги беше натопила, тя мълчаливо я подаде на Иваница. Цвета изпрати Иваница и се върна зашеметена като пчела след първата си пролетна разходка. Никъде я не сдържаше. Тя грабна менците да иде за вода, но не се реши да излезе на пътната врата, а се върна. Срам я беше да излезе на улицата. Струваше й се, че цялото село вече знае, че всички ще излязат да я видят и да кажат, това е годеницата на Еню.
Цвета не знаеше какво да прави. Тя отвори съндъка с дрехите си, прегледа новата си премяна, помете двора, спря се пред вратника да погледа на пътя, но щом се зададоха хора, тя се скри и отиде в градината. Навсякъде бяха нацъфтели на купчинки кадроцветни пероники. Мирижеше на мащерка. Край оградата имаше здравец и гъста ватовчина. Тя обиколи всичките, едно почисти, на друго листата оправи, трето помилва. Тук, сама със себе си, тя поговори с Сеню. Каза му нещо, но после се засрами и отиде при пчелите. Те свръхваха из кошерите като златни искри, жужеха из въздуха и се връщаха на тежари. Тя дълго и занесено гледа тия примерни каштовници и мислите и като тях една по една отиваха при Еню, но не се връщаха тука и дълго се въртяха там, в неговата хубава, чиста чорбаджийска къща с големи прозорци, с висок чердак, от който се виждаше цялата селска мера и цялото поле. Тя гледаше оттам селото, щастлива, доволна, а върху рамото й стоеше мъжката ръка на Еню. И от тия мисли душата й се напълни с мед като кошер, толкова много, че тя не можеше да изтърпи. На цвета си искаше да каже на някого. Тя си сети за Станка и веднага се зарадва, спасена от тежестта на такова внезапно щастие. Тя откъсна някой цветя, излезе, премина ти чешком малката уличка и влезе в широкия Станкин двор, обграден с големи яхъри, с пледници и хамбари. Под един от тия сайвани стоеше покрита с плътнище тежката и студена снага на вършачката. Станка седеше на сянка пред къщата и плетеше. Дадена в работата си, тя не забеляза цвета и когато нейната сянка и затури слънцето, тя трепна. Двете момичета, приятелки от детинство, весело се здрависаха. Станка изправи недъглото си тълце и покани цвета вътре. Да постоим тука, рече цвета. Тука е хубаво. Те се хвараха за ръце и не се пущаха. Умните, тъжни и големи очи на Станка се спряха дълго върху цвета. Те не бяха я виждали така жива, така възбудена, така хубава. Ти днес каква си старала, цвете? Не приличаш на себе си? Пияна съм, рече възторжен от цвета, завъртя се на един крак, вдигна ръка и със замах пръсна цветята, които държеше по Станкината глава. Ах, Станке, да видиш какво стана! Станка изгледа очудено и по лицето й падна една нехубава сянка от лошо предчувствие или от завист, която недъгъбите всякога имат към здравите и жизнерадостните. Какво има? Попита любопитно тя, но лицето й запази спокойна незаинтересованост. Ще се годя. Станка наведе глава. Ще се годя за Еню. Днес идва снаха му. Разменихме си думи, а така помежду нас. Ама моля ти се, Станко, да си мълчиш, само на тебе обаща. Отведнъж Станка отпусна цветената ръка, пребледня, свлече се леко по стената, тръшна се на плочките и захлупи глава на малкото столче, върху което седеше по-рано. Цвета се оплаши. Тя извика плахо, наведе се, хвана главата на другарката си и се помъчи да я повдигне, но тя увисваше като на мъртвец. Станкината майка изскочи оплашена из къщи и като видя така детето си, заудра се по главата и започна да плаче. Скоро вода стрино доне, стане и нещо лошо, рече Цвета. Станкина майка донесе вода в една паничка, взе стрък маточинка, която бе паднала наблизо от Цветината китка и попръска бледото лице на Станка. Тя трепна и отвори очи като занесена и простена проблечено и тихо. Еню! Цвета се засрами и наведе очи. Тя помисли, че Станка и вълнуване ще издаде тайната й и изтръпна. Станкина майка отново е попръска с вода. Станка отвори пак очи, погледна Цвета и майка си и слабо се усмихна. Станке, стани ма, изправи се, мила, повдигна леко Цвета. Станка вдигна главата си. Боже, какво ми прилоше изведнъж. Помогнаха и да седне на столчето. Сега ми няма нищо.
Да влезем вътре, рече майки. Не, тук е по-добре. То ще ви мине. Замая ми се нещо свят. Станка се разболя. Нейната болест не беше тежка, но мъчеше всички. Тя стара мълчалива, отпадна. Краката й отслабнаха, та не можеше да ходи, а стоеше цял ден на леглото си пред прозореца, седеше и гледаше навън, унесена в мисли. Нея нищо я не болеше. Само една немощ я беше оборила и за една-две седмици тя съвсем отслабна. Цвета идеше всеки ден да я навиди и да поседи при нея. Тя не говореше за друго, освен за своето щастие и за Еню. Макар и годежът им още да не беше станал, но те бяха си разменили пръстени. Еню ходеше от тях, Цвета ходеше у Енюви и не се дереше от Иваница. Цвета се стегаше за големия годеж с една трескава радост. Тя шиеше нови дрехи, китеше дарове. Цялото село знаеше, че тя е Енюва годеница и тая новина занимаваше всички. И както всякога става около такова събитие, чуха се разни думи, пуснаха се клюки и клевети, ту за Цвета, ту за Еню. Сърцето на Цвета често се огорчаваше, но тя понасяше леко всичко, защото Еню я обичаше, подкрепеше и казваше: «Не слушай хорските приказки, Цвето». Своето щастие Цвета споделяше с Станка. Станка я слушаше с отворени очи, като подплашена, и когато избликът на Цветината душа преливаше в смях, вик или умилени сълзи, Станка отклоняваше разговора на друга страна. А когато Цвета си отиваше и минаваше двора, лека и пъстра като пеперутка, Станка чувстваше, че някой е дошъл и е съборил скала върху нея. Тя почна да ненавижда Цвета. И когато я съгледаше над леглото си, тя се преструваше още на тежко болна или на заспала, само и само да не чува щастливата Цветина история. Станкина майка всеки ден питаше дъщеря й какво е. Тя искаше да вика попа да й чете или баячка да й побая, но Станка упорито отказваше. Майката виждаше, че болестта на детето й не е болест като болест, че душата му нещо страда, и искаше да научи издалече какво го мъчи, но Станка отговаряше все едно и също: «Знам ли какво ми е? Нищо ми няма». Нощем тя спеше тежко и бълнуваше. Майка идваше при нея тихо да ня усети и искаше по странните и несвързани думи, които говореше на съня, да откатне що я мъчи. Станка дълго приказваше и се мяташе мъчително като трескава. «Цвето, моля ти се, извади този тран. Прескокни, прескокни. Боже, какви ягоди! Аз ще ги дигна. Колко лек камък!» Станка се унисаше, говореше. И това беше странно. В тъмната заспала стая тия странни несвързани думи бяха като някакви гадания и заклинания. Майката буташе полека детето си да го разбуди, но Станка спеше дълбоко. И ако се събудеше, тя не можеше вече да заспи. Когато Цвета ден-два не идеше, Станка отново почваше да се мъчи. Отровата, която Цвета без да иска, вливаше в сърцето и стана привична, защото в нея имаше едно сладко име – името на Еню. Тя искаше да го чува. Тя искаше да знае какво прави той, къде ходи, какво мисли. Само от Цвета можеше да чуе това. И тя пращаше майка си да я вика. Цвета идваше веднага. Тя сядаше при леглото на приятелката си с шишове в ръка, претеше и разправяше. Очите светеха от някакви странни хубави пламъци, които непрекъснато горяха. Лицето й руменееше и усмивката от устата й не падаше. Тя споменаваше името на Еню хиляди пъти, де трябва и не трябва. Станка слушаше жадно, с широко отворени очи, с загубени мисли, с плахо лице, като че гледаше шествие на мъртъвци. После тя лягаше тихо, затваряше очи и шепнеше бавно: «Цвето, остави ме да си почина». Цвета ставаше, излизаше тихо на пръсти
и си отиваше, като искаше да остави в покой приятелката си. Защото Цвета я обичаше. Тя в щастието си не разбираше хладината на Станкината душа към нея. Тя отдаваше всичко на болестта й и се молеше Богу за нейното здраве. Когато Цвета затваряше вратата след себе си, Станка се повдигаше и неволно и гневно разперваше пръсти и пращаше устреми след нея. После лягаше, затваряше очи и мислеше за Еню. Веднъж от Станки ни дойде базуникът, техен и далечен роднина. Той беше пинал и наминал от тук да види Станка. Той знаеше, че Станкината майка ще го почерпи нещо. Станка беше сама. Той се развика и размаха ръце. Станкова, какво си се разлежа? Хе, знам тя с болката на тебе. Ама си глупава, защо не кажеш на базуника? Всичко ще направя, ама ще ти помогна. Ти едно можеш да си го имаш на тепсия като печено пиле. Вика, сгодил се. Вята работа. Дума дадена, дума земена. Че Илчовичината Цвета за него ли е? Ха, неговата душа с това не може да се напълни. Нема му дай богатство, ниви или вади. Искаш аз да му натъпча ума в главата. Станка трепна. Той човек бръкна грубо в тайните на душата, но той идеше като спасител. Неговите смели думи ободриха, съживиха. В нея се роди някакво желание да се бори. Тя виждаше, че има сили, че има на какво да се спре. Имаше богатство. Тя вдигна главата си и седна на кревата. Бай Георги, какво говориш? Ти слушай какво ти говоря. Аз много работи знам. Така от само себе си съм ги разбрал и мога да ти помогна. Ти само ми кажи. Пък него аз го познавам, свинята. Той за земя умира. Станка не помисли да се обяснява. Тя бързаше да мине към работата, като че е чакала този ден целия си живот. И всичко отведнъж и се видя възможно. Ех, да си той, бай Георги, да ми помогнеш. Ами питаш ли ме защо ида? Мен Господ ме праща, по неговата воля ида тук. Е, какво мислиш да правиш? То си е моя работа. Сега кажи и се не бой. Прави каквото знаеш. Няма да ти забравя доброто. Еня купуваше една голяма нива в най-хубавото място на селското землище между една негова и една на брата му Иван. На това място Еню искаше да прави чифлик. Макар и далечко от селото, мястото беше хубаво. Имаше река, имаше кладене с чудесна вода. Тук се намираха две от най-големите Еньови ливади. Едната наследена, едната купена. На пазарлъка имаше много селени. Еню черпеше всичките, пиеше сам и беше възбуден с разпарена глава. Там беше и базуникът. Той пиеше и помагаше на пазарлъка. Продавачът дълго се бори. Той имаше нужда от пари, при това държеше на Еню голяма сума. Сега искаше да се наплати и да му остане нещо. Еню бе упорит. Той даде една цена и остана там. Неговите безкрайни доводи, че цената, която даде е добра, нямаха край. Селените от страна гледаха да стане работата, защото щеше да излезе по чаша и от двете страни. Те обещаваха Еню да придаде, а продавачът да отстъпи. Всички говориха високо и викаха. Всеки искаше неговата дума да е решителна и се надпреварваха един други. Базуникът държеше страната на Еню, но най-после и той настоя пред него да предаде. Еню, ти си чорбаджия, ама без нас не можеш. Дай цена на човека да си сигурен в имота си. Ти ще му изкараш 100 пъти парите. Гледай да имаш и нашето доверие. Нали знаеш? Защо да кажеш един ден, че опропастяваш хората? За твой интерес ти го казвам. Така е, така е, бай Георги, рече Елю. Пие една ракия и се замисли. След това каза решително. Добре, давам. Нека бъде по вашата воля. Купувачът и продавачът си подадоха ръце и откъснаха пазарлък. Направи се продавателен запис. Елю брои капаро, писаха се свидетели и после удариха на пиене. По едно време базуникът повика Еню в стаята с тайни лукав жест.
Ели помисли, че и той ще продава нещо, хвана го за ръка и го отведе вътре. Затвори хубаво, рече Базовекът. Какво? Еню, ти си човек практичен. Твоето сърце обича земята. Всички знаем. Само едно нещо сгреши. Пропусна едно имане, дето беше за твоя чест. Ти трябваше да вземеш Станка гърбавата. Какво бъде момичето? А пък тоя имот, дето има баща му. Ти го знаеш. Всичко твое щеше да бъде. Старите се не дъгали. Животът им е свършен. Едно дете имат. Пък и то, кой знае колко ще живее. А и знаеш, не дъгаво е. Е, разбираш какво ти казвам. Такъв имот да ти дойде тук така. Паднал от небето. На тебе имот ти прилича и можеш да го имаш. Пък ти отиде, че се пухна като слепец в най-сиромашката къща да храниш чужда черед. Цвета е добро, момиче, ама жената цъфти и прицъфтява като игрика. Много сгреши. На каменен темел кочи наградиш. Еню слушаше Базуника и очите му все повече и повече се разширяваха. Той не издържа силата на това рязко откровение и седна, почти се тръщна на кревата си. Голяма глупост направих, Базуник! Удари се той по челото. Не е късно, може да се поправи. Не изпущай случая. На човек веднъж живота кацва златната птичка. Изпусна ли е? Това си е. Главата на Еню се замъгли. Той неочаквано се намери пред една страшна грешка в живота. За Станка често са му говорили. Той много пъти е виждал нейните хубави очи, неотделно устремени в него. Но той никога не е мислил за нея. Сега пред него простряха цели имот на баща й, с големите ниви и ливади, с двете бахчи и воденицата, с гората и пасищата, планината. И не му се искаше да заграби всичко това и да го прибере, но ръцете му бяха вързани. Той сам си ги върза. Обхвана го една злоба към цвета, която с хитрост или с магия му заслепи очите. Той се изправи и удари си умрук по масата. Глупец съм бил. Можех да го имам, изпуснах. Не си, не си, Еню. Има време да се опомниш. Какво ще кажат хората? Кой се бои от връбци, не се е просо. Трябва да си помисли. Късо го режи. Тук много мислене не иска. Еню, макар че бе пил много, изтрезня. Стори му се, че някой го притисна с голям камък, изпод който той не може да излезе. Разкаяние, срам и унижение пред сам себе си почувства той. Да се остави да го подмави едно дете, да изпусне цяло богатство. Него не го сдържаше на едно място. Той прати да му докарат коня, остави селените в кръчмата, качи си и отиде да види купената нива. Но когато излезе от село, той отпи кончето покрай Станкината воденица, разгледа я хубаво, преброи два пъти четирите миливарски коли, които чакаха там с разпрегнати волове. След това мина покрай бахчите, поднали в зеленина, прясна и меха като каймак. Оттам той тръгна през мерата и прегледа всички ниви и ливади на Станкиния баща. Той спираше пред всяка една и пред всяка една се тюхкаше, удръше се в челото и негодуваше против себе си и злобата му против цвета растеше. Как си излъгах? Как си излъгах? Повтаряше той, потънал в мисли и вървеше бавно, с оборена глава, като осъден. Той минаваше случайно и покрай малките бедни парченца и мот на цветени. Негодованието му растеше и той грубо и високо псуваше цветения баща. Де се намериха тия черви и жив да ме ядат? Казваше той и стискаше в ръци. Хващаше го бяс и желание да запрепуска от цветени, да замахне към шика и да ги набие всички.